Намираме се на паркинга и отиваме към геопарк Златна Панега. Здравейте! Намираме се на екопътека Искър Панега, или по-известна като Златна Панега. Дължината ѝ е около 3,5 км. От тук започва екопътеката, като цялата пътека е около водата и има опция да си наемете лодка, каяк или водно колело. А ние сега продължаваме. Останете с нас! Such a short time being alive, all this hardship and convenience makes it so hard to make sense. I will listen now, I will listen now, and I know it's just a matter of time before we tumble across the borderline. We can't go forward and we can't rewind. I will listen now, listen now. Just close your eyes. I can't believe we've been through this for so long. Pressure's on, you better step up. Probably stop writing the stupid song. Just close your eyes and you'll be fine. Such a short time being alive, all this hardship and convenience makes it so hard to make sense. I will listen now, I will listen now, and I know it's just a matter of time before we tumble across the borderline. We can't go forward and we can't rewind. I will listen now.
мощите, които виждате, са 2 на брой, а останалите просто пресичат реката. Such a short time being alive. All this hardship and convenience makes it so hard to make sense. I will listen now. I will listen now. And I know it's just a matter of time before we tumble across the borderline. We can't go forward and we can't rewind. I will listen now. I will listen now. Just close your eyes. I can't believe we've been through this for so long. Pressure's on. You better step up. Probably stop writing the stupid songs. Just close your eyes and you'll be fine. Such a short time being alive. All this hardship and convenience makes it so hard to make sense. I will listen now. I will listen now. And I know it's just a matter of time before we tumble across the borderline. We can't go forward and we can't rewind. I will listen now. I will listen now. Hold on to something. Better than nothing, how it really may seem. I'm gonna hold on to you. Стигнахме края на екопътеката, нагоре е само по вода и сега чакаме лодката и продължаваме. Горе имало крепост и се твърди, че това е бил таен изход от крепостта. Намирани са монети, накити и някои дребни неща. Не са попалили до сега с нещо по-голямо. Да, ти не излезнахме на път една дупка. Да, браво. И тук има. Не сме в България, това ги срещаме така. Аз казвах тази дупка там, ти те треснат хлидаби. Отпред пред нас е голяма червена скала. Има на нея гнездат черни щъркели, орли, ястреби и много големи бухали. Местото на черните щъркели е дупка в ляво, 30-40 метра под билото, най-голямата, която се вижда от тук. Ниско долу се вижда и гнездото в основанието. До скалата, ниско долу до скалата има и естествен извор, до който може да се стигне с каяци. И общо взето всички дупки са пълни по тази скала. Свободни квартири няма. Порядката в ляво, горе високо в дъното на естествената тераса, забелязвате ли тъмното полукълбо? Това са пчели, диви пчели, кошер. Оттам взимаме мед за мечката в темна дупка. Забелязва как е отделена от основната скала. Знаете колко трудно съм ги наредил? Би тогава имаше и лодки, на гръб съм ги носил тия камъни. А тук на това, благодаря че само ти ми вярваш, а тук на това место е сниман и един от първите български филми за цар Калоян. И е имало сцена, в която е трябвало кон с конник да скочи горе от скалата. Намерили се един местен, да го наречем Смелчага, да не използваме нещо друго.
Бил готов да го направи, но като попитали коня, той отказал категорично. Отпред на пешеходната пътека забелязваме и патици. Ще проверим после да не са и паднали батерии. Така икономична. С две батерийки по волт и половина кара цяла година. Много икономично. Ето ги лебедите, мамо. И корморан по средата се разперил. Пенчо! Някой как ни приветства. Здравей, здравей! Айде, Пенчо! Айде, ще си преваря пътника. Преди на патиците и на лебедите й давахме по 5 лева. Че искаш да те оставим на плаващата къща? Искаш Ще ли, дойдем да мамо? те вземем за абитуренския бал. Виж, мамо, водните лебеди. Хайде, момичета, скачайте вътре. Заселете се и скачайте. Лесно може да го минем, около 20 метра е високо само. Ще ни е трудно връщането. Панега, Искър, Дунав, Черно море. Оцеляхме и този път. Малките не са си взели, моля ги. Браво, моряци! Ей, това си експлоатация на гръцкия труд. Бавно наляво, надясно, стреми се да водиш лодката по средата на река. Ели пътя? Чакай. Сега като капитан може да си избираш или в дървото, или в копривата. Не се разсевай по гаджетата, не гледай напред. Ще тръгнем по пътеката. Браво, капитане! Чисто ли е напред? Дай газ, дигни нагоре. Дигни нагоре. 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 О, така! Скачайте в лодката. Айде! Дани, напред, ще ни блъсне. Сега беше момента да се изправим всички долу. Поздравяваме! Нашата разходка с лодка приключи. Върнахме се от началната точка на екопътеката. Много живописна, красива и интересна екопътека. А тук се отбихме да видим и Златен парк, който се вижда от лодката в крайната точка на разходката. Оказа се много интересно място.
Имахме много интересен и приключенски ден. Може да го посетите и вие, ще останете доволни. Това беше всичко от нас. Ако ви харесват такива видеа, харесайте и се абонирайте за каналът ни. Благодаря!